хоризонт. 16 часа. Новините. Българи, живеещи в Кипър, ще протестират срещу оправдателната присъда за убийството на български гражданин на острова. От Никозия предава Бранислава Лобанът. Шествие са запалени светички в памет на убития български гражданин Иван Йовков. Ще преминат тази вечер негови български и кипърски приятели и много българи в град Пасос. По този начин българската общност протестира срещу съдебното решение по случая. 34 годишният Иван Йовков бе застрелян на 8 февруари в дома си, където живее на семейни начала с приятелката си кипърка. Единственият заподозрян бе бившият свекър на жената, пенсиониран полицай.